голяма част от състезателите в чужбина последните дни преди състезание, може би последните 3-4 дни преди самото състезание, вземат толкова горе-долу 25 до 50 мг анадрол, за да се надуят. Здравейте на всички и добре дошли отново в моят YouTube канал. С вас е Кристиян Чубуров и днескашната тема на разговор ще бъде относно анадролът, кралят на оралните стероиди и защо е наричан точно така. Но преди да започна самото видео, искам да ви кажа, че аз не съм лекар, не съм доктор, не съм ендокринолог, не съм специалист. Това видео е чисто информативно видео от лична гледна точка, това, което знам аз като информация, така че това, което ви казвам, не трябва да бъде вземано предвид като съвети за лечение, поставяне на диагнози и така нататък. Трябва винаги да се съветвате и да се консултирате с вашият лекар относно тези неща и разбира се, никога не трябва да предприемате нищо, което е противозаконно. Така, преди да започна същинската част на видеото, искам да ви приканя и да ви помоля да се абонирате за канала, ако съдържанието на това, което говоря, ви харесва, защото си гледам анализите на видеото и над 50% от гледащите не са се абонирали за канала, така че абонирайте се, защото смятам, че има нужда това, което се говори, да бъде разпространявано, чувано, виждано от все повече хора, като ви съветвам и ви моля също така да споделяте видеята с близки приятели и познати, те да се абонират и да научават по нещо ново, дори и ако можете споделяте видеята с лекари също, тъй като темата за стероидите в България е доста незапозната, но лека по лека се забелязва тенденция да се отваря тази тема, да се говори все по-свободно за тези неща, защото се налага, тъй като те вредят на здравето, имат своите странични ефекти и хората си рискуват здравето, когато не знаят какво правят. Другото нещо, което искам да ви помоля, е да започнем една дискусия относно това, което говоря в това видео, да сложите вашият коментар, вашето мнение отдолу в видеото, без значение какво било то. Нека започнем една дискусия от мнения, от трениращи, от употребяващи, от лекари, от ендокринолози и всички свързани хора с този препарат, които имат нещо общо. Другото, което искам да кажа е, че ако това видео достигне 5-10 хиляди гледания, надявам се и нагоре да достигне, ще направя едно подробно видео за ТРТ или тестостерон заместителна терапия или HRT Hormone Replacement Therapy, както е известно на всички, тъй като това става все по-популярно, особено в Америка, в САЩ, в Канада вече е много популярно, много открито се говори на тези теми там и смятам, че в Европа лека по лека навлиза това хормон заместителната терапия. Като и в България лека по лека също се забелязва тенденция да навлиза, но просто трябва да се знае какво прави, защото хората просто не знаят какво правят. Не е идеята до там да се вкарват една инжекция на всеки 10-14 дена, в които да се държите нивата на тестостерон в физиологични стойности. Има много други фактори, които трябва да бъдат взети предвид относно това. Така че ако това видео достигне 5-10 хиляди гледания, ви обещавам едно наистина много добро и подробно видео относно ТРТ терапията. Затова ви моля, споделяйте с приятели, шервайте, показвайте, нека повече хора го видят. Така, нека започнем сега с същинската част на анадрола, това, което ви обещах още от началото на видеото. И ще започна малко с история. Анадролът, както всеки един от останалите анаболни субстанции, на първо място е измислен с лечебна цел. Какви са свойствата на анадрола и защо е измислен с лечебна цел? Така, първо, анадрола има уникалното свойство да повишава нивата на еритропоетин в тялото, които съответно директно стимулират производството на еритроцити в тялото или еритропоетезата чрез червения костен мозък, което пък съответно вдигат броя на червените кръвни телца в нашето тяло и хемоглобина, което разбира се допринася за транспорта на кислород и най-различни вещества из кръвта, запознати се с които, и по този начин се бори с анемията. Първо е измислен за анемия. Анадрола, разбира се, има своите силно анаболни свойства, които са около 3 пъти по-анаболни от тези на тестостерона и спомага за запазването на мускулната маса. Като в случая, когато е бил измислен, е бил против анемия следствие на тежка химиотерапия, която разбира се има своите също странични ефекти. Така че анадрола завишава нивата на еритропоетин с до около 500%,
Съответно оттам се вдига и еритропоетезата. Като на времето, когато са вземали анадрол, пациентите, на които лекарите са давали, дозите са били изключително високи, тъй като не са били запознати с препарата. Дозите са били от порядъка на 50 до 150 мг на ден на пациент, което е страшно висока доза. Тъй като знаете, анадрола е силно токсичен за организма. И сега ще ви кажа защо е токсичен, както всички останали препарати, но специално анадрола е силно токсичен. Извинете ме за прекъсванията, все пак съм и на работа си, имам задачки, които трябва да върша на работа, така че виждате часа зад мене от време на време ще прескача най-вероятно, но това, което казах за анадрола, защо го прави толкова уникален и толкова силно анаболен препарат, особено когато си взаимодейства с други препарати. Така, първо, анадрола има една хидроксиметалинова група на 17-та позиция в атомната верига и допълнително има една метилова група на 17-та алфа позиция. Това със сигурност не ви говори нищо, но точно тези двете неща му дават уникалното свойство на анадрола да потиска един ензим, наречен 3-алфа хидроксистероид хидроксигеназа, който всъщност е ензим, който катаболизира останалите хормони в клетката, в мускулната клетка, като например тестостерона. Точно за това е и толкова силен препарат анадрола, заради потискането на този ензим, който току-що казах, 3-алфа хидроксистероид хидроксигеназа. Така че оттам идва и неговата сила, макар че, както казах преди малко, анадрола е 3 пъти по-силен спрямо тестостерона с около 300-350 анаболно свойство по скалата спрямо 100 на тестостерона. Всъщност той е доста по-силно анаболен именно поради тази причина. Другата причина, поради която хората казват, че анадрола е толкова силно анаболен, е много проста. Просто защото вземат доста по-висока доза от него. Ако трябва да сравняваме, много хора вземат между 50 и 100 мг анадрол на ден, в сравнение с 30 до 50 мг примерно стромба или анавар. Така че от тази гледна точка също милиграм за милиграм, имайки преди, че се взема по-голямо количество от него спрямо другите стероиди, орални стероиди, също го прави много по-силно анаболен, като дозата, която препоръчвам аз да бъде вземана, е не повече от 50 мг на ден. 25 е предостатъчно да се взема, 50 е сравнително висока дозичка, която е достатъчна, за да потиснем този ензим 3-алфа хидроксистероид хидроксигеназа, като и да повишим нивата на еритропоетин с до около 500% и да си извлечем нужните ползи от анадрола. А другото нещо, което е защо анадрола е толкова силно токсичен, е заради тази алфа метилова група на 17-та алфа позиция, тъй като той минава постоянно през черния дроб и, разбира се, това е причината да бъде той токсичен, като неговия полуживот на анадрола е сравнително дълъг, около 16 часа. 16 часа за орален стероид е доста дълго време. Това означава, че той доста пъти преминава и циркулира през черния дроб, като по този начин причинява увреди върху черния дроб. Също така анадрола стои в тялото и може да бъде засечен до около 2 месеца след прекратяване на неговият прием. Следващото нещо, което е анадрола, всички твърдят, че засилва апетита. Именно поради тези изброени фактори по-рано, точно така анадрола засилва апетита, като това е комбинация от всички неща, които казах преди малко: засилената еритропоетеза, засилените анаболни свойства, следствие потискане на този ензим, който казах преди малко, и транспорта на хранителни вещества в кръвта, кислород и останалите неща, които казах преди малко, така че е съвсем нормално анадрола да ви засилва вашият апетит. Нещо друго много интересно, което искам да ви кажа за анадрола, е много хора не го знаят и всъщност ме дразни, че анадрола не ароматизира. В България е известно на всички знаят, казват и твърдят, че анадрола е субстанция, която ароматизира. Всъщност анадролът не е ароматазен стероид. Не е разбрана в 21 век, все още не е разбрана поради каква причина анадрола предизвиква гинекомастия или водна задръжка, но теориите са и тези теории, на които аз вярвам също. Следствие на метаанализите, анализите на други лекари и доктори, разбира се, които съм гледал в САЩ и съм се учил от тях, е, че самата субстанция анадрола действа като стимулатор на естрогеновите рецептори и допълнително действа като подобна молекула, подобна структура на молекулата на естрогена. Но всъщност ароматазните ензими не могат да трансформират
да преобърнат, нали, анадрола към естроген. Така че за жалост не се знае каква е причината. Също така се вярва, че действа и на рецепторите върху бъбреците, които изместват водната филтрация към посока задържане на течности в тялото, и поради тази причина се появява тази подпухналост. Дали в момента ароматазните инхибитори могат да спрат страничните действия на анадрола, не е сигурно, не се знае, но имайки предвид, че анадрола се употребява с други анаболни субстанции, които ароматизират, със сигурност трябва да ги имате тези ароматазни инхибитори като прием във вашия цикъл. Отделно, другото, което можете да направите, е да вземате рецепторни блокери, които да се закачат за зърната, и по този начин да се предотврати появата на гинекомастия като страничен ефект от анадрола. Друг интересен факт, който искам да ви кажа за анадрола, е свързан с неговата андрогенеза. Макар че анадрола има наполовина по-ниска андрогенеза от тестостерона, всъщност защо се води като препарат, който предизвика силни андрогенни процеси или вирализация, и съответно не е приложим при жени. При употребата на анадрол, когато анадрола навлезе в тялото, един ензим го атакува този анадрол, ако така мога да ви го обясня, да ме разберете, като страничният метаболит от него, който се получава, се нарича местанолон. Всъщност местанолона е субстанция, която има супер силна и висока андрогенеза в нашия организъм, в човешкият организъм, и поради тази причина анадролът се води, че е ниско андрогенен, но индиректно активира високи андрогенни процеси. Споменах го току-що, ще се повторя отново, ще ме извините за което. Ензимът, който метаболизира анадрола до местанолон, е точно тази странична субстанция местанолон, която е с силни високи андрогенни свойства. Така че поради тази причина анадролът не е подходящ за употреба от жени, тъй като предизвиква висока вирализация. Нека си поговорим сега малко за страничните ефекти от анадрола. Разбира се, като анаболна субстанция, анадролът потиска собственото производство на тестостерон. Това е всеизвестен факт на всички. Другото, което е, анадролът влияе върху вашите нива на холестерол, като както всяка една анаболна субстанция, разбира се, занижава баланса, занижава нивата на добрия холестерол HDL, вдига нивата на лошия холестерол LDL, VLDL, и разбира се, това има своите последствия върху нашия организъм, като разбира се, това може да доведе до висококръвно атеросклероз, запушване на кръвоносни съдове, исхемия, сърдечно-съдови проблеми, и да не ги изборявам всеизвестни неща на всички. Отделно анадролът има дестабилизиращ ефект върху епителната тъкан, ендотелът, като върху кръвоносните съдове, като тази тъкан е важна. По този начин това нарушава баланса, хомеостазата на епителната тъкан и транспорта на кръвта и кръвната плазма между тъканите. Като по този начин също можем да предизвикаме атеросклероза и проблеми с кръвоносните съдове и периферната кръвоносна система. Което всъщност е от изключително голямо значение, защото това е свързано с нашето здраве, тъй като знаете, когато имате увреда върху периферната кръвоносна система, както и сърдечно-съдовата система, вие може да се предизвикате множество здравословни проблеми. Така че това мога да обобщя като цяло за анадрола, и като ви дадох по-рано и насоките, най-високата доза, която трябва да вземате за анадрол, е не по-голяма от 50 мг, като 25 мг на ден ще свършат достатъчно работа. Друг интересен факт, който пропуснах да ви кажа, е, че голяма част от състезателите в чужбина последните дни преди състезание, може би последните 3-4 дни преди самото състезание, вземат толкова горе-долу 25 до 50 мг анадрол, за да се надуят. Всъщност каква е причината, за да вземат последните няколко дена анадрол, рискувайки да вдигнат водната задръжка, да не излязат добре на сцена? Последните няколко дена, макар че аз не вярвам на това твърдение, го вземат именно с тази цел, за да вдигнат нивата на еритропоетин, да се вдигнат обема на кръвта, на кръвната плазма и на хемоглобина, съответно по-добър транспорт на кислород, хранителни вещества, по-добро напомпване, по-добър тонус за сцената, да са малко по-плътни и да изглеждат малко по-добре. Но аз смятам, че това е напълно ненужно, тъй като 3-4 дена за мен не са достатъчни да се вдигнат нивата на еритропоетин, съответно да се стимулира еритропоетезата. Така че ако видеото ви е харесало, казвам отново, абонирайте се за канала,
задължително нека това видео достигне повече от 5-10 хиляди гледания и ще направя едно супер подробно видео за ТРТ терапията, тъй като много хора ме питаха за тази Hormone Replacement Therapy. И смятам, че е важно, защото щом толкова много хора ми задават този въпрос, явно много хора се интересуват и тази тема трябва да бъде разнищена и разяснена, като тук смятам също така, че лекари и ендокринолози също ще могат да се включат в разговорите и ще научат нещо ново и ще се възползват от информацията, която ще дам относно ТРТ-то. Така че тук приключвам видеото, не забравяйте, абонирайте се за канала, отново ви приканвам, поканете своите приятели в канала, покажете го на повече приятели, нека започнем една дискусия отдолу в коментарите, запишете своето мнение, какъв е вашият опит, поканете лекари ендокринолози също така да гледат това видео и да се включат те в дискусията. Тук трябва да започне един открит разговор на тема стероиди в България и то с цел информативни видеа, а не да гледаме как някакви бодибилдери вземат, какво вземат, кое работи за тях, кое не работи. Идеята е на това, което правя, да бъдат информативни видеа, а не от личен опит. То вземал толкова, при него работило добре, друг вземал второ, трето, четвърто, пето. При всеки анаболните субстанции действат по различен начин, като всеки има различна генетична предразположеност към ароматизиране, към естроген, към прогестерон, към анаболни субстанции, към кръвно, към HDL, към реагиране на препарати и така нататък, да не навлизам в подробности. Така че тук приключвам видеото, следващата седмица се надявам да се видим с едно по-добро видео. Ако видеото достигне 5-10 хиляди гледания, ще се видим с видео за ТРТ. Чао и до следващия път!